Здравейте, вие сте с канала Metal Strikes Twice. Днес на вашето внимание ще представя този страхотен албум на Sabaton The Last Stand от 2016 година. Unboxing на ето тази кутия Limited Edition. Преди да започнем, искам да ви призова да се абонирате за канала, да коментирате какво искате да виждате в канала. Очаквам ви с коментари. И така, да пристъпим. Искам първо да ви покажа две от CD версиите, които имам в колекцията си. Това е Digipack версията с стандартното CD албума, плюс няколко бонус песни и DVD към него от концерта на Sabaton в Франция, по-точно град Нант. Помняме си, че това турне също беше в България. Тук на кутията виждаме датите, които се е провеждал този концерт. Ако има фенове, които са били на концерта, си спомнят нещо от него, може да пишете долу в коментарите. Ще се радвам да прочета за преживяванията на всеки фен. Другото стандартно CD с стандартния албум. Съвсем обикновения. И така да пристъпим към анбоксинга на тази кутия Limited Edition. Доста е голяма. Ще покажа само отзад какво съдържа. Самата кутия. Албума, DVD-то, Live CD. Предполагам ще има и плочата на този албум. Добре, да пристъпим към самото отваряне. Вече на тази огромна кутия. Доста добро качество, според бих казал. Отворим да видим вече. Виждаме перце на Sabaton. Страхотно, влиза в колекцията. Това предполагаме плаката. Постера на обложката на самия албум. Големичък е. Отново виждаме снимки на групата с обложката на албума. Се вижда по-добре на камерата. Страхотно качество, отново казвам. Ето е и плочата. Плочата си е с бонус песните. Камуфлаж и All Guns Blazing на Judas Priest те правят кавър версия. Това трябва да е Airbook-а с дисковете.
отново в Франция на същия концерт. DVD версия. Да разгледаме самият Airbook, какво представлява. Текстовете на песните. Тук са дадени сякаш някакво като картини, имам предвид. Малко така да се вижда по на камерата. Снимка на групата. Шираяма, страхотна песен. Групата. Това е третия диск. Отново бонус CD. Това е всичко от анбоксинга. Отново ви призовавам да се абонирате за канала, да коментирате. Пишете какво си спомняте от концерта още веднъж и до нови срещи!